Карате бой представя краят на деня. Първам аз поредната цигара и чувствам се отново сам. В главата ми звучи китара, а аз последвах я над там, където хиляди самотни оглеждат се за свой другар и от моментите си ротни. Опитват се да намерят цар. Нощи в главата ми се борят навън да блеснат със своята страст, а демоните с тях се борят. Погръщат ги в своя напас. Една от тях навън проблях. Промъкна се с мъничка сълза, огали ме и в миг угасна и сложи края на деня. Но пак очите ще затворя и слънцето ще заблести. А демоните ще преборя крилата на своите мечти.